За Словакия това ще бъде 6 участие в европейски футбол първенства. В страната има над 1300 минерални извора, известни със своите лечебни води. Като лечебна може да определи словешката кухнята. Тя е известна със своите овчи и кози сирена. За да направим кубови кнедли, трябва да направим нещо. Трябва да вземаме картофи, трябва да ги правим много стъргани на ситно, трябва да макнем много течност, която има в тях. Гледайте колко има. Колко си може да го смачкате, разбира се. И след това, заедно с брашно и яйце, трябва да направим тестото, кое прилича даже на нашите италиански ньоки. Сложим картофи в средата на купа. Добавяме нашето брашно. Леко по леко. След брашно и картофи, вече е време за нашето яйце. И сега идва кеф. Тестото вече е готово. Оставете го малко в хладилника да се стегне малко и да си почива. Ние до тогава правим обаче нашия сос, който трябва да бъде с малко зехтинче. Не прекалявайте, да не стане много мазно. Сложиме вътре нашото лекон. Кога виждате, че вече почва да стане малко по-крупкаво, добавяйте спокойно, без никакво проблеми, мляко. След мляко може да добавяте сиренето, козе сирене. За последно малко солта, без да прекалявате, защото сиренето е солено. Време е да нарязаме тесто, да направим сега за една порция, да не прекаляваме. Много е важно сега тестото да направим по дължината. Една дълга така руло, как се каза. Горе-долу да е еднакво като големина, защото трябва да се изготви във вода, да не стана, че едно е готово, другото е сурово. Горе-долу мисля, че големината е тази. Добавяме само малко солта във вода. Тя вече вари. Сос е готово. Време да нарязаме нашите... Ние ги наричаме ньоки, но те са кнели. Ги правим горе-долу същата големина всички. Внимавате само, не се сгорявате. Как разбирате кога е готова пастата? Просто кога се качва нагоре. Чакаме. Вече кнеди са готови. Сложиме в тиган на сос и добавяме, разбира се, кнеди вътре, да се сготви още една идея и да поема нашия сос. Разбъркаме внимателно и остана само да сервираме. Кнедите са готови. Виждали как е кремово, не водно сиренето. Имате прави, че това е тежко ядене, така че не прекалявате. Малко краса. Перфектно. Сега, престой да видим дали кнедлите ще помагнат на Словакия в битка на нашето кулинарно първенство. И разбира се, това ще го видите и вие.